Здравейте всички! Казвам се Анна Головаченко и съм Country Manager България в AdMeetUp. Добре дошли в AdMeetUp Academy! Днес с вас ще разгледаме дашборда на AdMeetUp, ще видим къде се намират необходимите раздели, за да работите ефективно. Както винаги споделя с вас екрана си и ще използвам тестовия ни акаунт за вебинари. Ще започнем от главната страница на дашборда, на която попадаме след като влизаме в акаунта си. В горната страница можете да видите името на рекламния канал, което използвате сега, вашия никнейм и нивото ви. Ние сме на нивото AD0. Има 4 нива на издатели в AdMeetUp. Под видеото ще намерите подробна информация относно тези нива. Ако искате да преминете към другия си рекламен канал, просто кликнете върху стрелката и изберете този, който ви е необходим. Ние в момента имаме само един. Можете също да добавите тук новия си рекламен канал, ако натиснете плюс. Малко по-долу можете да видите банери с новините за нови инструменти или програми. Ако не искате да виждате тези банери, можете да ги скриете. Ето по този начин. По средата виждаме 30-дневен отчет за приходите си. Тук се отразяват импресии, кликове, действия и печалби. Също така можете да видите само тези параметри, които ви са необходими. Можете да скривате някои. Ето, примерно сега, имам 3 кликове в акаунта и мога да ги скрия от дашборда. Много лесно. Под отчета можем да видим секция с новините в AdMeetUp. Можете да ги управлявате и да избирате само тези, които са важни за вас. Под отчета можете да видите секция с новини в AdMeetUp. Можете да ги управлявате и да избирате само тези, които са ви необходими. В дясната страна на страницата можете да видите данни за баланса. Тук ще намерите информация за вашите печалби, колко сте спечелили днес, колко са on hold, т.е. действия, които рекламодатели проверяват, и потвърдени суми, които могат да бъдете стеглени. В дясната страна на страницата можем да видим данни за баланса. Тук ще намерите информация за вашите печалби, колко сте спечелили днес, колко са on hold действия, които рекламодатели проверяват, и потвърдени суми, които могат да бъдат изтеглени. За да изтеглите пари, трябва да добавите метод за плащане в настройки на акаунта. Гледайте предишното ни видео, за да разберете как да го направите. И да уточня, че минимална сума, която може да изтеглите, е 20 евро. По-долу можете да видите програми, които ви предлага системата. Новините за кампаниите, информация за нови инструменти или важни събития. И последния блок е рефералната програма на AdMeetUp. Тук виждаме линкът, който можете да го споделяте с приятелите си, и ако те се регистрират в AdMeetUp като издател и започнат да печелят, вие ще получите 5% от сумата, която те изтеглят от системата ни. Тази сума се получава в продължение на една година. Завършихме прегледа на главната страница. Сега ще преминем към следващия раздел, поточно инструменти. Тук можете да видите меню с всички инструменти на AdMeetUp. Те са много. Ще има едно видео за инструменти, затова няма да ги разгледаме сега подробно. Следващия раздел е програми. Ако натиснете моите програми, ще преминете към страницата, където ще видите целият каталог с програми, за които сте кандидатствали или с които вече работите. Всички програми. Тук ще откриете каталог на програмите, с които работим в AdMeetUp. Те са над 1700. Нови програми. Тук можете да проверите кои нови програми стартираха в AdMeetUp. Последния раздел е предложи програма. Ако искате да работите с някой рекламодател, който го няма в каталога на програмите, можете да предложите такава програма. По-подробно ще се запознаем с каталога на програмите в следващото видео. Следващия раздел е продуктови фидове. Продуктови фидове са файлове, които съдържат информация за продукти на сайтове на рекламодатели. Този раздел ще ви е необходим, ако сте собственик на вебсайта за сравнение на цени или продуктови търсачки. Ако нямате шаблони на фидове за тегляне, изберете оригинал. След това изберете рекламния канал, в който ще качите фидове. Ние си имаме сега само един рекламен канал. След това изберете рекламното пространство, в което ще качите фидове. Ние имаме само един рекламен канал в момента. След това изберете програма. Можете да изберете само програма, за която сте одобрени. После валута,
Посочете валутата, която ще бъде показана във вашия уебсайт. Изберете формата на фидове, разполагаме с XML и CSV. Ако искате да изтеглите само продукти с отстъпка, можете да го посочите. Дата и време на съответния фид. Попълнете това поле, ако искате да изтеглите само информация за продукти, която е била променена от посочената дата. И сега можем да изтеглим фидове. Ще се появи линк, който трябва да го пуснете в новия прозорец, натиснете Enter и можем да изтеглим фид. Следващия раздел са отчети. Отчетите показват всички целеви действия, които са били извършени в благодарение на ваша реклама. Тези отчети ще ви помогнат да оцените ефективността на рекламата си. Всички действия можете да ги сортирате според рекламния канал, програми, време и друго. Последният раздел е плащания. Тук ще видите цялата статистика, свързана с вашите тегляния на пари. Фактури също можете да намерите в този раздел. Ако имате въпроси, свързани с сътрудничество с Адмитат, винаги можете да потърсите отговор в центъра за помощ. Ако не се намира нужната информация, можете да пишете на нашия екип за поддръжка. Това е всичко за сега. Ако все още имате въпроси, можете да ги пишете долу под това видео в коментари. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал. Пожелавам ви продуктивен ден и до скоро! Чао-чао!